Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси, свързани с Формула 1 от Ментон в околностите на Монте Карло. Ангел Павлов се интересува от това какво гориво използват автомобилите на Red Bull и Toro Rosso с двигателите Renault и има ли разлика в използваното гориво в двата автомобила за различните двигатели. Значи, онова, което трябва веднага да кажем, е, че горивото, което използват в Toro Rosso и в Red Bull е на Total, на френския концерн Total. Във всяко едно състезание горивото практически е различно, като под различно трябва да разбираме едва няколко процента различни съставки, които биха могли да бъдат добавени към 95% класическо гориво с октаново число 100, което може да се използва в Формула 1. Просто тези допълнителни примеси в всяко едно състезание според характера на пистата са с различен химичен състав, с начин, по който процесите е необходимо да протичат на конкретното състезание. Примерно в Монте Карло горивото трябва да бъде такова, че да се търси малко по-висок въртящ момент, т.е. при самото изгаряне на горивото вътре в камерата да има повече сила, повече енергия, няма нужда от високи обороти, от достигане на някакви скорости, тъй като те са невъзможни в Монте Карло. В същото време в Монца горивото е с малко по-различен състав. Говоря само за тези 5% прибавки, които има в него. Иначе за всяка писта би могло Total или която и да е друга компания да достави като проба едно или друго гориво за един от своите отбори, като не винаги двата автомобила, дори в един и същи тим, както е случай с Ферари, използват едно и също гориво. Някой път просто се пробва с една малко по-различна смес движението на едната кола. Това също е свързано и с усещането на пилота. Разликите са изключително малки в тези параметри, но все пак съществуват и са важни. При Red Bull и при Toro Rosso разликата в представянето в момента със сигурност не идва толкова от горивото, колкото по-скоро от добрата хармония, която има в Toro Rosso, а вече и в Red Bull в конкретни състезания, между работата на цялата задвижваща система, вече процесите на изгаряне са подобрени, това също има значение. Total мисля, че доставиха ново гориво в Китай за своите отбори и работата на електрониката и на всички останали елементи в автомобила. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с други ваши въпроси при следващите ни срещи.